Здравейте хора, аз съм новия блогър на име Алекс. И днес първата игра ще играем Майнкрафт. Почваме само на моя сървър. Сега да видим. Вижте ми къща горе-долу под земята. До мен е моят добър приятел Васко. Русаковското. Здравейте, ако ме знаете, аз съм в друг блок. На име Бебова Чубанкова. Не с име, но не можем да сменим името, защото наскоро го сменихме. Не. Софи го смени. И решихме да направим стани. Ако да гледате някъде по бедни, Clash Royale, ме знаете. Добре, той сега ще се махне и ще се направи на режим оцеляване. Вечера ли ме? Алекса, маме малко парно. И ние вечера ме супер спаначена с малко домати. Страт нещо. Гледаме сега телевизия. Хубаво си. Хубаво си е, поне че си имам къща да се пазя от нощните чудовища. И сега трябва да събираме... Миши храна. Не. Имам бутчета. Не, па там до прозореца. Оръжия? Отгоре е малко дяло. Не отиди в това и служи в съндък. Не мога да си направя съндък. Тук Петя има такова Не, когато си в режим креатив. Там има пая. Къде? Там. Къде там? Тука. Не, навънка. Отиде си при тебе. Не, аз се дръпна. Какво мога да си направя с две дървета? 8 купчета. Айде, по-мерси, айде. Всеки можеш да си направиш пръчки. Мога да си направя дървен меч. Да. Един. Ето и хора, и вече си има дървен меч и може да се пазим от злодеите. Не се казват злодеи. Знам, но да е по-забавно. Служи си това. Въжито. Къде ти е паяк? Там беше. Спряга го. Защо не отидеш в креатив и да не си сложиш такова? Чест, в който има храна, оръжия. Ми направи го. А сега как да спра видеото? Знам, че така е много лесно. Но все пак аз съм нов блогър. Къде отидох? Иска да му е по-лесно. Боже мой, къде отидох? Помаш, не мога да си намеря къщата. Ето я. Извинете за говоренето. Сега какво правим? Ми викам, какво ще той жена Шабан там се срещаме. Има такова риска.